Здравейте на всички, които гледат този клип. Ние сме The Random Guys TV и като за първи клип нека се представим. Аз съм Иво, живея в Холандия, в град Роттердам и съм на 15 години. Аз съм Мартин, живея в Хаско и съм на 16. И решихме като за първи клип да направим giveaway на League of Legends аккаунт. Значи правилата са да се субскрайбнете на нашия канал и да напишете под коментара запис 1, 2, 3 и ще изтеглим утре победителите. Покажи набързо. Да, в момента виждате героите. Има 4 скина, не е нужно да ги показваме. Те не са скъпи. Значи това Имайте са предвид AP знаките. руните. Има 9 армор, 3 плюс Magic Penetration, 12 Magic Resist, 15 Ability Power и 4,7 Physical Damage. А, това са damage руни, 9 армор, 1,5 lifesteal, 20 Magic Resist и 13 Physical Damage. Би ли показал дървото на талантите? Не, А, наистина би ли показал дървото на талантите? къде е това дърво? Това са мастерите. Още малко и да. Има към 13 мастерита, където Което аз това е може да кажа нещо, това е маловажно, защото всеки може да спре мастерите на както и да е. И ги чухте правилата, разбрахте кои сме ние. И да, това бяха. Това беше. ние ще правим доста интересни клипчета, основно на WoW и някаква друга игра, като жалката игра Minecraft. А, ще гледаме да ви забавляваме, да се разпространяваме, да се ебем взаимно.